Здравейте, драги зрители! Днес ще играем Unturned. Снимам ли? Предполагам, че да. Да, снимам. До сега не бях качвал на... До сега имах проблеми с програмите за снимане. Сега съм с много към тази студио. Бях снимал един епизод. Ще спра да си правя звука и се... Така имах проблеми, сега се надявам да нямам. В смисъл, единия път не се получи снимането, а другия път нещо с програмата. Направих си интро и в тази игра имам много зомбитата. Тук съм си започнал малко, ама се умирам. Ето едно. Аха. А сега убих ли те зомби? Тук вече вчера си я смъкнах. Готин е сам, че има много зомбица и ме убиват. Тук единственото, което съм си качил... Даже май нищо не съм си качил. Ето. Подявали трябваше това да... Нищо. Сега... Пушка. Ама нямам патрони май за нея. Аз не ги обичам много пушките, защото когато не очакваш ти свършват патроните и си го... И разбира се, си чупих кръка. Надявам се да се чувам и да не се пелне. Клипа. Скоро, ако един мой приятел се съгласи, той може да прави поредица на Евротрuk симулатор. Ако той пък не се съгласи, аз ще я направя. И те ще ме убият зомбитата, защото в грешната страна на стълбата. И съм мъртв. Не съм. Да се спасявам. И да, спасих се, мисля. Този епизод надявам се да се получи. Нямам да е много дълъг, защото пък YouTube не ми позволява дълги. Може би ще си направя и акаунт в Facebook, където ще качвам по-дългите клипчета. Там ще следите за информация. Да, ще се остава да ме убият, за да може да се спомням на по-добро място, че тук нямам никакви ресурси. И пак отново се изчупих и съм мъртъв. Добре, защо се го щупих сега? Тук с те айтеми игра, те са ми първоначалните. Това беше сок да идем един шоколад. Така, на тази игра може би ще направя поредичка, само казвам може би, това е нещо като представяне на играта, пък ако има много гледания ще направя поредичка. И тя играта си е готина. Но проблема сега е, че е тъмно, нищо не виждам, някой зомби може да ме издебне. Аз трудно виждам пък в клипа. Чакайте да видим настройките на монитор. Добре, май ги... Това е
да. Казармата. Така, още 3 точки. Да, имах кола там до това, ама за нея не се сетих. Но пък нямах и бензин. Иначе ако имах, можех да офейкам. И така, когато стане ден, може би ще се пръкли пъзъл да не стане много дълъг и да го качам. Ще пробвам повече епизоди да качвам. На Майнкрафт се провалиха нещата. В смисъл, да, ще ви покажа в един епизод. Даже днеска втория, който ще снимам, ще е на Майнкрафт. Не, трябва да бягам. Какъв огромен късмет. В тази точната база съм, в смисъл горе мога да се спася, защото има стълба. Но там да има яки неща. Аз не съм голям про на играта, даже почти нищо не знам за нея. Само съм гледал няколко клипове, това каквото си мисля ли е, да. Айде, елата ми бе. Зомбите. Да. И ако това мой приятел се съгласи да снима на Евротрук симулатор, той е адски добър. В смисъл и аз се играя, но не съм толкова добър и аз понеже имам и други игри, а той почти съм тази игра. И той на него няма да му лаги толкова, но иначе и аз имам и мога да снимам. Той ще снима и на апдейтите. Така, мисля, че записвам. Бой. И разбира се, счупих кръка. И се глечених в стълбата. Така. И ще качвам други епизоди. Вече мисля, че се чувам. Махна комбандикама, с него нищо не става. Но пък на него клипчета не стават прекалено дълги, смисъл. Има си. Но пък като натрупвам повече харесванията, но това да стане. По-нататък мога и по-дълги да качвам по 20 минути. Играта е на Steam и който има Steam може да си изтегли, тя е безплатна, но който иска може да си купи и Gold. Но той почти нищо не върши, смисъл в сървърите прави жълто името. Почти нищо за много пари, за 5-6 евро мисля, че беше, ако не и повече. Така очаквайте епизод на Майнкрафт. Пак извинявам се, че не снимах толкова дълго и имах проблеми, но вече ще ги оправя.
Може и в някой сервер да снимам по-нататък, не знам. Ако някой мой приятел ми даде IP или открия. Ето тези специално, знам само за червените, че могат да се ядат. Само червените и зелените. Ако видите сини или бели, ако ги изядете, сте мъртъв. В смисъл не мъртъв, Да, супер. Да, на колата да има гориво. Но едва ли това е антърнато. Или да не стане това. Сега търсим вода. Като влезете вътре надълбоко във водата. Супер, тук има коли. Да си пробваме късмета. Охо, тук си има. Тази ако има гориво. Но разбира се, това е антърн. Паля колата, един да ме няма. Ако някой не е чувал тази песен, ще има в описанието, но шит. Гледнах се. Мъртъв съм. Това беше от епизода, всъщност ще изигра набързо и туториала. Така, за да се наведете да минете през това, натискате X, може и с Z, но тук скача с Space, но тук може само с Z. И като минате този туториал, имате лекарства и пушка, която не е с безкрайни патрони, трябва да ги отсетлите и трябва да сте точни, иначе на ръка ще трябва да ги биете. Тук колко зомбита? Снимам клип и ми спалнаха хиляди. За да се качите, за да тичате, натискате Shift. Ако имате енергия, тук пише където е бензиностанцията, колко гориво имате. В кола се качвате с F. Тук плюс, където е кръвта ви. Вилицата и ножа са колко сте гладни. Си мисля, съм гладен 3% тук. От капката е водата. Т.е. жаден съм 4%. Болен съм. Това радиацията е знака за болест, да. И това е за енергията. И това беше всичко от мене. Днеска или утре ще кача епизод на Майнкрафт и чакай да видя дали съм записал, да. Чао!